Необходимите продукти са бисквити, краве масло, сладкарска сметана, сладкарска извара, пудра захар, ванилова захар и ягодов конфитюр. Здравейте, приятели! Днес ще правим чизкейк. За целта съм се приготвила един пакет обикновени бисквити. Може да ползвате такива, каквито вие харесвате, закуска или чайни бисквити. В зависимост от вкуса може да ползвате кафеви, бели. Аз в случая, когато го правя плодов чизкейка, предпочитам да са бели бисквитите. Също така ще ни трябват краве масло, долу-горе колкото едно малко 125 грама. Конфитюр или сладко от ягоди, пудра захар. Аз ще използвам сладкарска извара за чизкейка с по-малко маслено се. Може да използвате и крема сирене или Филаделфия или нещо подобно. Сладкарска сметана също, ванилова захар и формичка за торта, която е с отлепващо дъно. По-лесно става, не че не може и в обикновена форма, но по-лесно се изваждат после самите парченца. Да започваме. Преминаваме към натрупването на бисквитите. Също може да си ги натрошите и с хаванче или в една кисийка с чукче, както на вас да е по-лесно. На мен е най-лесно така. Долу-горе ето такива трохи трябва да станат. Така, продължавам с следващите бисквитки. Ще се включим след малко. Ето така трябва да изглеждат натрошените бисквитки, или ако желаете на малко по-едри парченца. Тук съм разтопила маслото. Сега трябва да ги смесим двете съставки и да сложим блата във формата. Сега прибавяме разтопеното масло към натрошените бисквитки. Трябва да се получи с консистенция на мокър пясък. Нещо подобно. Ето такава трябва да бъде консистенцията на бисквитките с разтопеното масло. Нали, не да са много мокри, не да са много сухи, за да може ето така, като ги притискате, да може да се трамбува. Аз ще ви покажа една тънкост с една чаша. Нали, също става много лесно. Хващате си някаква чашка и започвате да си трамбувате с нея. Много по-лесно става и по-равно. Вече готовия блат трябва да отпътува към хладилника. Продължаваме с разбиването на сметаната. Аз си отмерих около 300 грама, 300 мл от нея, защото ми се струва, че цялата ще е много, все пак ще има и извара. И започваме да разбиваме. Сме разбили сметаната на сняг. Добавяме и изварата. Не слагаме цялата кофичка. Може би половината. Сега ще видим, като разбъркам с каква консистенция ще е самия крем.
Не трябва да бъде сметанов, трябва да бъде чизкейк все пак. Извадила съм охладения блат. Направила съм му лек борд, както виждате. Не обичам да е много висок, но и да няма борд също не ми харесва. Съвсем лекичко с чашката го направих. Ето го и готовия крем. Трябва да е доста гъст. Сложих някъде около 500-600 грама от самата извара. И сега трябва да го сложим върху блата. Така мен малко не ми е удобно с лявата ръка, понеже исках да виждате какво се случва. Малко ще ви закрия гледката. Доста гъст става крема. Ето така, мисля, че ще виждате най-добре. Сега ще трябва с шпакларски умения да го загладим хубаво, защото отгоре ще имаме заливка от ягодов конфитюр. И започваме лекичко да заглаждаме. Докато го подравним. Долу-горе така трябва да ви се получи. Не е загладен идеално, но идеални неща няма. И го слагаме пак в хладилника да стегне за няколко часа и ще правим заливката. И така малко промяна в плана. Освен конфитюра, мисля да сложим и едно сладко, имам тук от горски ягоди, защото това много ми се струва като по-скоро като желе, не толкова като конфитюр. И затова мисля, че по-добре ще стане с двете в комбинация. Защото това сладко е много, много готино, домашно е. И вътре са си такива малки горски ягодки. И според мен ще стане по-хубаво така. Да се снима една лъжичка. Не лъжичка, шпатулка. Ще го затопля леко, тъй като предполагам, че има доста желатин в него. И нали, няма как да го изплюкам отгоре на чизкейка. Ще гледам да не прекалявам с температурата, защото да не вземе да загори. И като се повтечни, и тук попредставлява, според мен направо си е желе, ягодово желе. Ще добавя и сладкото и се връщам. Така, момента на истината настъпи. Мисля, че се смесиха двечките много добре. И сега трябва този чизкейк да го залеем. Обаче се чудя дали самите ягодки ще мога да ги разпределя така достатъчно добре, без да размърдам крема, без да окапя навсякъде.
Но нещо такова трябва да се получи. И с малките ягодки много готино става. В крайна сметка сложих половината от сладкото и половината от желето, което бях взимала. Всъщност трябваше да е конфитюр, ама не знам, на мен ми прилича повече на желе, отколкото на конфитюр. Конфитюра си го представям по друг начин. Не с бледи следи от ягоди. Въпреки че пишеше, че има 50% плодове. Аз от 7 семки плодове не видях. Но нищо де. Понякога е така става. Важното е, че реагирахме на време. Пак ще ви закрия малко облепката, ама аз умишлено в тая касерола го направих, за да може и така да си го излея и да ми е по-лесно. Да ми е лесно. Знам как ще ми е лесно. Тая касерола направена за левичари. Аз не съм. Да мога да обера добре всичко. И сега ще го доразпределя с лъжичката. Мисля, че се получи добре. Ще ви кажа като го разрежем. Нали, като разстилате заливката отгоре, внимавайте да не я смесите с кремчето отдолу, защото все пак, нали, сме затоплили. Нали, не си представяйте, нали, да завира тая заливка, да се затопли, нали, за да може да се втечни, но да не е, нали, много топло, защото ще размекне крема и няма да е много окей. Ами, мисля, че това ще му е. Готов е. Да го видите отблизо. Виждате се и малките ягодки, които ви показах. Според мен стана топ. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Daddy. Happy birthday to you. Tá só esgurando. Não, sem esgurir, não é no do sofá. Eu canto que não sem esgurir. Não, do sofá. Извади си езика, не знам кой искаш да кажа. Как да пробваш тортата? Духаме всички! Браво! Браво! Нека да само един да Браво, маменце! Бравичка! Дай да видим гледачи какво е направила. Карти, няма ли торта, бе? Изглежда на